Трима души бяха отличени днес като достойни българи. Златен ритон получи служителка от телефон 112, която предотврати самоубийство на жена. Другият златен ритон си спечелиха Гергана и Соломон Паси с идеята за единното зарядно устройство. Инициативата на вестник 24 часа, в която БНТ е медиен партньор, се провежда за 10-ти пореден път. 35 истории за обикновени хора, извършили необикновени дела. Проявили щедрост и милосърдие, помогнали в нужда, спасили живот, подкрепили значими обществени каузи. Без колебание и без да чакат отплата, получиха днес заслужено признание. Статуетките за най-достойните тази година за първи път бяха две. Единият златен ритон получи от премиера Бойко Борисов Антуанета Иванова. Като служител на спешния телефон 112, тя успява да задържи на линия и по този начин да спаси живота на жена, която се готви да скочи от 8-ми етаж на сграда, защото станала жертва на имотна измама. Благодаря! Пожелавам на всички да я усещат тази дума и да даряваме благото всеки ден и не само в повод. Идеята на Гергана и Соломон Паси за единното зарядно устройство за мобилните телефони, което до края на годината ще се прилага във всички страни от Евросъюза, ги направи носители на другата голяма награда. Освен улеснение за потребителите, тази идея има и огромен световен потенциал в опазването на околната среда, каза Соломон Паси и пожела. Бих искал България да стане говорител на Европейския съюз по въпросите на климатичните промени, а един ден премиера Борисов да получи от Барозо наградата «Достойна България». Самият Борисов пък каза, че наред с признанието му за благородните дела на всички отличени, неговата лична награда е за семейството от Велико Търново, дарило органите на починалия си син и спасило по този начин три живота. На това семейство, на тези хора, поклон до земята от мен и моля ви и медиите, които сте тук, транслирайте го това до съзнанието на хората. Защото след смъртта може да има живот в случая и то в много хора. България е на последно място подарени за трансплантация органи, подчерта премиерът, и даде идеята за хора, които въпреки личната си скръб се съгласяват на това да има отделни награди. За разработването на значими социални теми, като донорството на органи и трансплантациите, дарителските фондове и насилието на деца в семейството, бе отличена и водещата на предаването референдум по БНТ Добрина Чешмеджиева.